Upravo ste čuli, gospodine Sugarev, prezentaciju pirotske privrede, a koja je izvozno pre svega orijentisana. Evo da čujemo sad i vaše utiske, verujem da je ovo značajan skup i da treba unaprediti srpsko-bugarsku saradnju u privrednom pogledu. Predi sičko, dobro dan na sički vaši zritelji i slušatelji. Трябва да призная, че съм впечатлен от тази презентация, която чух току-що. Явно това е една много добре работеща търговско-икономическа камера. И изобщо бих казал, че всички разговори, които имах днес, както с вашия кмет, така и с областния управител, така и в свободната икономическа зона, ми дават основания да мисля, че има основа за много добро сътрудничество с България. Pre svega, poželao bih dobar dan svim vašim gledaocima i slušaocima. A što se tiče ovog sastanka sada, hoću da kažem da sam oduševljen, imam veoma jake i pozitivne utiske što se tiče ovog sastanka, gde smo mogli da čujemo i vidimo prezentaciju Privredne komore, ali i takođe moji utisci su veoma povoljni i ranijim sastancima sa predsednikom opštine i sa načelnicom Pirotskog okruga, kao i sa direktorom Slobodne zone Pirot, koji su nam pokazali i prezentovali svoju zonu i opšti utisak je da postoji jedan veoma veliki potencijal koji pružaju te ustanove, ta Slobodna zona i uslovi opšte Pirot. Da li možemo da kažemo u kojoj meri je taj potencijal iskorišćen u ovom trenutku? Според мен има известна символика в това, че тези срещи се състоят точно в деня, в който се състои срещата на върха за евроинтеграцията на Западните Балкани. И като ме питате коя е така най-основната предпоставка за подобни отношения, това е нашето общо бъдеще, като страни от Европейския съюз, каквато България е и каквато Сърбия, убеден съм, ще стане. Има сериозен потенциал в много отношения. Една от областите, в които и сега има добро развитие, е туризма. Много българи посещават Пирот всеки уикенд, същевременно и много сърби пътуват до София като най-близката европейска столица. Но не трябва да оставяме само при туризма. Смятам, че има добра основа за индустриално сътрудничество. Посетихме примерно предприятието на господин Иван Иванов, фабриката Ирели, която произвежда детски дървени играчки за Икея, за всички клонове на Икея по цял свят. Така че и това е един добър потенциал, доколкото разбираме, Едуардо Миролио също се кани да развива двете текстилни фабрики, да направи сериозни инвестиции тук. И това, което мисля, че е уместно да се направи, и затова точно сега ще разговаряме с представителите на Търговската камера, е да се активизира дейността на Българо-сръбската търговска камера, която също има седалище тук, и да се направи в близко обозримо бъдеще един търговско-икономически форум между България и Сърбия в Пирот, където вече да се установят преки контакти между сръбските и българските фирми. По мене постои веома велика символика у овој коинциденција догађаја, да смо ми данас овде у Пироту, у дану када se u Sofiji održava jedan veoma važan sastanak, summit lidera Evropske unije i lidera Zapadnog Balkana, tako da ovo je sigurno tačka sa kojoj bi mogli da krenemo u zajedničku budućnost. Što se tiče potencijala ekonomske saradnje, ona sigurno postoji, na prvom mestu bi bio još veći, još bolji razvoj
turizma koji već postoji. Činjenica je da veoma veliki broj turista iz Bugarske posećuju Pirot, Pirotski okrug uopšte, kao i činjenica je da veoma veliki broj građana turista iz Pirotskog okruga posećuju Bugarsku, odnosno najviše Sofiju kao najbližu prestolnicu. Ali mi bi trebali svakako da radimo na tome da se ne zaustavimo na razvoj, samo na razvoj turizma, već i na razvoj saradnje u oblasti industrije, industrijske saradnje. Tu u slobodnoj zoni Pirot već postoje firme iz Bugarske koje su rade kao investitori, to su Ireli, a na pomolu je, koliko čujem, i već investicija u oblasti tekstilne industrije. O tome ćemo svakako razgovarati sada već u nastavku sastanka i tu očekujemo direktnu pomoć i direktno uključivanje Srpsko-bugarske privredne komore koja već radi i čije je sedište upravo ovde u Pirotu.